Изложба «Най-дългото пътуване. Първата обиколка на Земята» е подредена в Ловешката художествена галерия професор Теофан Сокеров. Тя е предоставена от посолството на Кралство Испания в София. Посветена е на Фернандо Магелан и неговите спътници, които преди 500 години в Севилия, Испания, започват едно дълго жадувано от човечеството пътуване по неизследваната страна на Земята до митичния Ориент и до островите на подправките. И още преди няколко месеца, с любезното съдействие на Испанското посолство, планирахме една изложба и тя вече е факт. Това е изложба, едно дълго пътуване и първата обиколка на Земята. Една чисто пътешественическа, образователна, как преди 500 години Магелан от Севилия е тръгнал да покорява океаните и да се запознава със света. Просто твърде интересна е, много любознателна и изложба, която показва търсенията на човечеството, за откривателството, за света. Една нетипична изложба, но една изложба с своето историческо значение. Изложбата, която се състои от 15 пана, има за цел да отбележи и популяризира първата морска обиколка на Земята. Изложеното съдържание разказва за най-важните подвизи и събития от пътуването, започнато от Фернандо Магелан през 1519 година и завършило 3 години по-късно от Хуан Себастиан Елкано и екипажа на кораба Виктория. Експозицията ще остане в Ловешката галерия до края на месеца. Thank you.